Търся смисъл за появата ми на този свят от дете, както и смисъл да остана в него. Смисълът за живот и любопитството ми към мистерии, загадки и необясними явления и хора с необикновени способности ме доведе при Вълкана от село Галатин, област Враца. Скромна, тиха жена, помогнала на много хора да се спасят от страхове. Безвъзмездно, напълно безплатно. Ако някой нещо е дал, е било по негово желание и воля. Тя от никого нищо не е поискала. Защото й е дадено без пари. Предадено й е. В този филм ще видиш знание, предавано от поколение на поколение. И чрез него то ще продължи да живее и да се предава. Предадови на баща ми и сестра. На баща ти? Сестра. Тоест леля ти. Отде иде това. Била си като дете ли? Още като дете. А тя не е имала ли е деца тая жена? Ура, имала, ма едно не зна. Ама предала на тебе. А защо е решила на тебе да преда? Не знаеш. Какво е решила, не знам, ама ние сме на двоица братя по две дъщери. Тоест имала още три, на които да предаде. Добре, она само на мен я дала и на другия си брат, на друга едната дъщеря. А на другите две нищо не е казала. Не знаеш защо? Не знам. Она като такова, она беше научила доста работи. И дека даваше на децата такова буреняци, береше летно време, да и за такова, коги реве детето, нали, като се роди и 40 дена реве. Така. И она ги такова... Ги лекуваше? Она ги лекуваше. А тя жива ли е тази жена, другата дето? О, не. Починала е? Она ми казва така думичките на ние работи. Преди да умре, така. Я много се общувахме с нея, много такова и она преди да умре водих един път така да после да следиме, поприказваме. И она ми казва и други думички, дека за очите. Като нещо, като му се дигне на човек, нещо като чемик, дека ми казва. Да бае. Да бае. И она дуване на окото и каже приказките и оно... Изчезна. Нема го вече. Добре, да кажи ги тия думички. Къде са? Ще ги кате, ще ги. И ти ще кажеш така те. Разтваряш окото? И кажеш, каса кучка през долу, аз така. И ти свиеш ръцете. И си махам ръце? Махаш ти ръцете. И накараш човеко, така съм се знала, аз е манко да се помести, да е на същото место. Така, така. Като се помести, он ти пак така. Му фанеш окото, пак кажеш ху, така му дугнеш му? Ама бели ху. Така на ум ти си го кажеш. На ум си го казваш ху. Не към него ху. Не, къде окото му. Да, ху. И кажеш хъстакочка през дола. Ху. И така 3 пъти. 3 пъти, като го караш да се мести на различни места, да отива назад ли? На къде ще няма значение, на 3 места. А за бебето, помниш ли думите за бебетата? Че това е интересно и за бебето. Това за бебетата, викат като го увият детето и да ставя майката тук до вратата. А един човек стои отвъд вратата. От другата страна? От другата страна. Да. И тя подаде детето на другата да го вземе. Така. И тя рече, нати на моето дете плачо. Да. Дека плаче. Да. А дай ми на твоето дете мълчо. Дек мълчи. Така 3 пъти пак. 3 пъти. И казвах я за тази жена, дека баба я казала, че и не става за такива работи. Какво? Дек това едно момиченце отило при баба си на Лесваре. Така. И да му каче думите, че ти е лъжало Лесваре, знае му от всичко. Знаеш от всичко. Някакви хора в Лесора има. Имало.
имаше, сега до здравето. Всичките хора. Последната жена беше 54 години Починала. и почина и она вече. И какво е то отишло да й каже и те не й казали думите ли не са? Не. Она като отишла при баба си, нали, като ви казали вече, че може да я Така. И она отишла при баба си и баба й казала думичките, она ги написал. Така. Добре, ако че дошле с майкичи, Така. и она оставила някъде листо и се сетила след това 3 дена. Така. И почнаваме, вика, с мама пребърнахме цялата къща. Преобърнахме всичко наопаки. Листо го нема и нема. Ами, какво говориш? И отваждаме, вика, втори път и викам на баба, бабо, я за 30 листо да ми кажеш пак и аз ще го направя. О, вика, стой. Не е ти дадено за зароците, по-ниело нема. По-ниела болест. Урок. Моя старец въобще не вярваше в такива работи. И един път отиде едно момче, го викна един братовчет му да слагат паметник на един старец в гробищата. Вика, ние оправяме какво да направихме и си ида. Ами гробищата са тук, те от нас да тук е из улицата, като навали ще дойде от дом. И я както си ида оттам, и тук на края на гробищата една жена каза, седи, клечи там на баща си до паметник. И я, Кире, да ми покажеш как трябва да направя тук мрежа да турят, тук такова. И отведнъж, като погледа у мене, да си сещнава очите. Дече нещо рече, така ме пререза надоле и я паднах. Злотлем си дойдол до дом. А он като дошъл, я някъде съм била по пътниката, ама не е мало. Ама не бавих много. И дойдох. И он лежи. И вика, бабичко, седа и до мене и бай, що я умър. Що бе? Ти така, ми не взе очите, има сигурно му часа и така. И я като се знаеш до него, почна да бавам. И баях и он по едно време не дъшава с ръцете си. И аз си го баях, когато трябва, но де си го самата го измечи очите, но де. И се от оправи. такива вече Вярва. Ама какво казваш точно? Какви думи казваш? Защото аз знам едни, ама ми кажи ти и твоите. Ама ти казваш един път по телевизора, без здравите жени или бабички и они си каза думите на една са не сходие. Нали? Не. Все различно. На мен майка ми е казвала, аз знам там, кой ми преброи космите на главата, той да ме урочи аз. Та така ми казваше майка ми. И е така, нали, аз така съм правила на децата си. Държа детето над котлона и му мия очите и му казвам, кой ти преброи космите на главата, той е да урочи. Аз се и хвърлям така, измивам и хвърлям на огън. Нали. Така ли? Така. А ти друго ли казваш? Какво? Я казвам, ако бил жена, ако ги мало част, косата и среди. Ако какво? Ако жената е? Ако мома. Мома го урушасвала, косата и среди. Да. Ако го мъж урушасвал, мъдно да му се пръсне. Ако го е жена урушасвала, бошка да се спука. Аз съм чула горния край, дека влаза в селото. А тук е той, това е неговата къща. Това е неговата къща. И като имаше една жена на 3 години момченце. Така. И ние играхме с него, като дечовче, играхме си с него. Така. И една нощ, като му станало зле. А оно имаше там едни комши, докторите живея на такова, Наблизо. Наблизо до Лискионият и доста викна доктор. И он рекал, детето зле много, кажете го направо на кривдол. А оно некой ги нема по кривдол, прега кравите и тръгна. Да. Добре, ама като нали, с юлката.
Да, го да, задева но и да седа около да тръга. И детето издева. издъхнал, Издъхна. починал. Да. А от какво? Не знаеш. От уроците. От уроците. А Да. кой го урочасал, не знаеш. Ема там една жена имаше да участваше в лице и отбегва от нея. Она не мога да участва всеки. Да. Ама, нали, на кой се пазе? Урочасва като погледне ли? Ага. Като погледне. После има други ура, пак комши, они с манинко детенце, Юлката. И она играла вечерта с него, роздела и си отишла. Така. И оно заспал. И они го турали Юлката и нали го бриша нощеската да спи. Заранта, коли станали булката, рекла, ма това дете нощеска не се събужда, не рева да яде, не рева нещо, какво стана с него детам. Коли погледнали Юлката, детето си било умрело още вечерта. Верно ли? Беше така беше и аз. Казваш, че това е най-страшното нещо. Погледа. Погледа, ма и това те уроците, като ги оспат, виждате хората, като заспи да оспи уроците, още умира, няма начин. Някои се разбореха и оли дойдо едно лесораско момче да му бава. И Киро му вика, бабичката не може стане да бава. Се ще туреме тук, те да седне на кревато, ще ми пребава. Седнах, тя тук ми тура краката надоле, седнах на кревато и му пребах. И он вика, Рело Вълкано, виж какво ще ти кажа. У село имаше такивата ба, една жена, като тебе. Добре, ма, па се скарали с някакво пароделе, па какво направите си не приказваме вече за такова и тая рекла, аз съм памано, това баня па да стах още. Добре, като съм ара от банято, умре ка синой, умре и мъжой. И у нас стана ка сама самичка, нема никой покрай нея. И викам, гледай да няма и тия работи. Така. Дадено ли ти трябва да го правиш? Все едно ти си помощник. Ти си проводник на някаква висша сила, която да помогне на дадения човек. Дали ще помогнеш на всеки, не е сигурно. Но на който вярва и на който трябва да помогнеш, ще помогнеш. Да. Не, сега такова, че много народа минало през мене тия години. Да. Много. А я една вечер на телевизора ма бе заспал. И като се събудих, а они предават по телевизора, че от човешкия организъм има 10 вида паразити. Да. Добре, ма тия нали викат, че няма паразити. Дойде доктор на другия ден и я приказвам с някой. Викам, доктор наш показа. Това не е верно. Рекой, как не е верно, нали човек казва. Ние некои, коги сме учили, такива работи при нас не е приказвано за паразити. Да. Ние сме заяли за паразити само въшките и шугата. Не знам, реко, какво сте парили, ама като каза и пущавате ги. От първия паразит подават човек, къде се е разболел там. Така. Предават за него, почва с втория паразит. Предават пазони. Така. До третия, четвъртия, петия, шестия, седмия паразит. Като почтава седмия паразит и като подадо един човек. И я като го видох и се стреснах отведнъж. Да. Се стреснах. Таята ги върна 2 месеца, може си представиш. Ни нощем, ни денем съм спал. Да. Човек все пред очите ми. Да. И не мога да заспа, и не мога. И си ги тесних малко, като го съсета някой път, си го престава. Ма тогава бая ли си, как ти мина? После отидох при една жена в Чирен. В Чирен с куршумите. С куршум.
Да. И онак му измоде едно така. И дече нещо така те застана между нас. Между вас двете. Не, между нас за Соня човек. С оня човек застана нещо да те пази. Застана нещо така и по едно време он взе да се отдалечава така назад и отдалечава и да го видя не далеко. Нема го вече. Да, разбрах, да. Ама ако не беше тази жена, не знам какво ще е да правя, ще е да подбуди. И аз така бех застреснала. Значи бех получила стрес отведнъж. Да. А после казват така, че у мозъка ти има едно тушенце, така, едно малинко местенце. Така. Къде е само за тая работа, за страво. Ага, така. Само за страво. Така. И там мозък се е направил крепост. Така. Това страво. Така се. Веждавало това крепостта и се е направила към местенце и вече край, не мога никой да го бара. Да. Добре, ама така, като вече взере за такова ората, пода такова, чури, вече взере да го разбиват и се доди, те си ги вижте от страх, може си вършуваш може всичко. Да, да. Ти как му казваш от страх? Баене или врачуване му казваш? Бави. Те са три кончи. Да. Дали моето ще му я яде. Да. А баяла толкова време. Да. Ама и това така мечичко да се връзва. Да. Така те си вика на съвръжещи секунди. Връзваш на възел. Няма на възел, че после не мога. Не мога ги разтаковаш. Нали, трябва да го оттаковаш. После да го развържеш, да. Ага. Така. Един път. Пак така до... Те така стиги, това така те го преплащаш. Да настане на 3, т.е. така. Така те. Ага. И го връзваш. Те така. И почваш да баш. В смисъл, баеш така на главата му ли? Не, това за страво. Да, ама как му баеш, че аз не знам как. Ема човеко като седи срещу тебе и ти така те почнеш да баш. Така те. Ако донела нещо дрежка или много хора до нас са ти дрежка не могат да дойдат всеки път. Они остават дрежката и дойдат после да се вземат. И я па на дрежката, тура дрежката, тук те до мене и си бам. Като трябва вече нема баня, отвързвам конците, турам ги от дрежката и се я турам в плището. Като дойде жената, аз си я дам. Отвързваш ги конците. Ама няма ги отвързваш на всеки път. Щом няма друг човек да баш на него, само едина, няма да отвързваш конците. Така си баш и трите пъти. И си премежиш и пак се ги вържиш. Другия път, нали да кажем, понеделник, среда и събота са ба. Да. А ти в понеделник ще премериш така и ще вържиш. Тук те си свиеш самолията, вторник така. Среда и като дойде вече отвързва всичките конти и ги тураш от дрежката и си ги дадеш на човек. И той какво да ги прави? Да ги изхвърли ли? После 3 нощи трябва да спи на конците и ти гива да ги хвърли обарата. А и дрежката да се облече. И да си облече дрежката.
След като хвърли конците ли? Да. Като хвърли конците, си облече дрехата. Да. За 3 пъти баеш всеки път, така ли? 3 пъти. 3 пъти. Понеделник, сряда и събота и 3 дни баеш на един човек. На един човек по 3 пъти. По 3 пъти му баеш. Да. Как разбираш, че е голям страх? Нали напоследък. Последния конец. Последния конец, тук дек си вържала, но дойде чудото на ръката. Нали Като мериш, пак мериш. Носил също. Отива натам. Какви думички казваш? Не са тия са други думи на баене. Тия са други. Какво казваш тогава? Сега тук казвам така. Изкочи страх. На човек от тази името така. 3 пъти ли това? Изкочи Да, страх, да. изкочи. На човека. И главата, и краката, и ръцете, На и човека. ногата. Изкочи страх. На човеко от кое? От главата. От главата, от ръката, от ръцете, от ногата. От ръцете, от снагата. Така. Там ти идеш, дека има неметени къщи. Неметени къщи. Немити чини, немити вилици. Вилици. Така. Там дека е гарване на градът. Така. Дек птички не пеят. Така. Дек манара да се дек петел не пее. Не пее. Че така. Че това да си го повториш неколко Неколко пъти. пъти. Ема не знаеш колко пъти. 3, 4, 5 пъти, 10 пъти. Няколко пъти за приказваме. И си повтаряш. Бабо да вземе да пребаш на концици, якото си идеше долу, да си вържат на ръцете. Добре. Я пребах така нещо. Отмери така концици, колко да се вържат на ръцете. И баях на конциците. И он като дойде, я ги изпратиш и они ги върза на ръцете си. И седи си. Душе ги вика, бабо Демек тия думи ги каза на конеца. Така ли? Същите думи на конец. Не, просто така си правиш с ръката и на конец. Да, и шамлията държиш. И държиш шамлията и правиш също. И после като ги пръстишки вали до днеска, викат, няма вече да ни боли глава, няма да ни такова. Да, в начин пари, нали? Да. А сега всичко се прави за пари. Така. И мало лора дека, като дойде да му бави и дойде да си вземе дрежката и хвърли 2 по 5. И аз взема едното по едното си му дам, викам мен на тия пари ми са много 10 лева. Да. И си му дам 5 лева. Некой ги не ще, некой си ги вземе. Не са ти много, ако ме питаш, но така си преценила. Да, така трябва. Ако ти остави, ще вземеш. Ако не ти остави, не искаш. Не. Защото, да. Дълго време се чудех дали, когато правя и аз такива неща, лекувам с ръце, защото аз правя едно лечение с ръце, рейки се казва, мислех си дали да взимам пари или да не, защото в средите казват, трябва да вземеш, защото човека, за да получи, трябва да даде. Но с времето разбрах, че не трябва да взимаш. Точно това, което и ти казваш, не си искала на никой пари. Не трябва. Много разбрах, че онова, което он отгоре може да ти даде, никой не може да ти го даде. Нито едни пари не може да ти платят онова, което ще получиш като отгоре.
И затова по-добре го направи без пари. Тъй като Изкарай пари. покърва работата, да взема работа покърва. И они се сберат вечер на седенче. Тая си обутвила, она си нодела и се сберат на седенче и ние тичаме, играме покрай них. И они викат така: малей, ще дойде време, де ще има всичко. И ще идиш, ще придеш до прозорето и ще гледаш и нема да можеш да купиш нищо. И това време дойде. А тая бабичка не го учила, това не го знаяла, не го родила, а не какво приказва. Да. Много работи сме научили от бабичките, много. Сега тия младите не дават да ги помениш нищо. А вие сте се учили от бабите? Така. Така? Да. Ние ако не сме ги учили като них, няма да сме така. Да. Ама някои що се е овци, па кози, па крави, па биволе, па такова, па като станали на 50 година, айде беги с биволете да пасеш. Ойде да върви по другото, другия другото и всеки помага. Вълкана ми позволи да споделя с теб древно знание. Използвай го. Всичко е в твоите ръце. Но каквото и да направиш, направи го с вяра в Бог и не забравяй всеки ден да му благодариш за всичко, което ти е дал. Смисълът за живот и любопитството ми към мистерии, загадки и необясними явления и хора с необикновени способности ме доведе при Вълкана от село Галатин, област Враца. Скромна, тиха жена, помогнала на много хора да се спасят от страхове. Безвъзмездно. Напълно безплатно. Ако някой нещо е дал, е било по негово желание и воля. Тя от никого нищо не е поискала. Помниш ли думите за бебетата, че това е интересно и за бебетата? Това за бебетата, да викат като го увият детенцето и да стане майката тук до вратата. А един човек стои отвъд вратата. От другата страна. От другата страна. Да. И там подаде детето на другата да го вземе. Така. И она... Какво ще кажеш? Хареса ли ти какво съм направила? Екстра. Нали? Доволна ли си? Какво ще кажеш? Ама сега тази жена дека приказва, а друга ли? Аз съм си тая. Това е моя глас, съм си го записала. Ето виждаш и затова го направих, за да си остане. Сега е... Това ще продължи да живее. Един спомен. Това е голям спомен. Да. Съгласна си да го споделя това, да го кача, нали? Че аз имам едно, да го гледат и други хора. Съгласна ли си? Да го гледат, нали? Лекота и удовлетворение ме обзе, тръгвайки си от Вълкана, след като й показах филма. Да направиш някого щастлив е удоволствие, радост и смисъл за живот. Благодаря ти, Вълкана. Благодаря ти. Благодаря.